Гледали ли сте филма Changeling? А знаете ли, че е базиран на истинска история? Историята на Уолтер Колинс и неговата майка, която никога не спря да го чака да се прибере. През 1928 година в Южна Калифорния се случва серия от отвличания и убийства на деца, които привличат общественото внимание с бруталността си. 9-годишният Уолтер Колинс изчезва безследно, след като майка му дава пари за театър в Лос-Анджелис. Няколко часа по-късно, когато Кристин Колинс се прибира от работа и установява, че той не е вкъщи, тя подава сигнал в полицията. Властите претърсват езерото Линкълн парк, но не откриват нищо. Цялото обществено внимание е насочено към полицията в очакване детето да бъде намерено. Бащата на момчето, Уолтер Колинс старши, който по това време е в затвора за грабеж, смята, че е възможно бивши затворници да са отвлекли сина му за отмъщение, но няма свидетели или доказателства за това. Разследването продължава 5 месеца, когато в Илинойс се появява момче, което твърди, че е изчезналият Уолтер Колинс. Началникът на полицията в Лос-Анджелис, Джеймс Дейвис, се свързва с Кристин и Ди и съобщава, че синът й е намерен. Тя дори заплаща пътните разходи на момчето, за да бъде върнато. Намирането му предизвиква огромен медиен отзвук. В момента на срещата присъстват журналисти, полиция и граждани. Кристин изпитва неизмеримо щастие и облегчение, докато не вижда момчето и не казва, че това не е нейният син. Макар да има прилика, тя е сигурна, че това не е Уолтер. Джеймс Дейвис обаче, притиснат от общественото внимание, настоява тя да прибере детето от дома и след време да прецени отново. Кристин се съгласява. Седмици по-късно тя се връща в полицията и твърдо заявява, че това дете не е нейното. Този път носи документация, зъбни картони, подписка от близки и приятели, които също свидетелстват, че момчето не е Уолтер, дори е направена експертиза на почерка. Въпреки това полицията отказва да й повярва и обявява случая за приключен. И не само това, те обвиняват Кристин, че не иска детето, че иска да се отърве от него, че е жестока. В крайна сметка дори я принуждават да влезе в психиатрична клиника. Докато тя е там, момчето обаче признава пред полицията, че всъщност е Артър Хъчинс, 12-годишно момче от Айова. Той е избягал от семейството си заради побой. Когато пристига в Илинойс, някой му казва, че много прилича на изчезналия Уолтер и затова решава да се представя за него. По същото време изчезват още 2 деца. На 16 май братята Луис и Нелсън Уинслоу от Помона изчезват. Те са на 12 и на 10 години. След изчезването им родителите получават писма, написани от тяхно име, в които уж твърдят, че искат да станат известни и ще се крият още известно време. Полицията обаче не свързва двата случая. През септември жена на име Уинифред Кларк от Канада съобщава на властите, че нейният племенник е отвлякал сина Питър и го държи против волята му в Калифорния. Синът й, Санфорд Уесли Кларк, е напуснал дома си 2 години по-рано заедно със своя 21 годишен чичо Гордън Стюарт Нордкот. Сестрата на Санфорд, Джеси Кларк, започва да се тревожи за брат си и дори отива да провери как е. Само за няколко дни тя разбира, че чичо й върши ужасяващи неща и че брат й е въвлечен в тях. На 15 септември Санфорд е поет от имиграционните власти и им разказва всичко. Той разкрива, че Нордкот го е карал да присъства, докато малките момчета били измъчвани, а след това убивани. Санфорд твърди, че Уолтер Колинс и братята Уинслоу също са били там и са станали жертви на Гордън. Когато децата му омръзвали, той ги убивал с брадва и унищожавал телата им с негасена вар. Санфорд дори посочва на полицията къде могат да открият гробовете на децата, а думите му се потвърждават от намирането на 2 гроба, пълни с кости. Разпръснати из фермата били открити и останки – глезен, пръст, крак, череп. Всички принадлежали на момчета. Но нито една находка не свързва птицефермата с Уолтер Колинс. Гордън Стюарт Нордкът е роден на 9 ноември 1906 година в Бладуърт, Съскачеван и е израснал в Британска Колумбия. През 1924 година
се премества в Лос-Анджелис с родителите си. Малко по-късно моли баща си да закупи парцел земя в Уайнвил, Калифорния. Там, с помощта на баща си, строител по професия и племенника си Санфорд Кларк, Нордкът построява кокошарник и къща. Именно под този претекст довежда Санфорд от Канада в САЩ. Когато престъпленията му започват да излизат наяве, Гордън и майка му Сара Луис Нордкът, негова съучастница, бягат. На 20 септември 1928 година. Гордън е заловен в Британска Колумбия, а майка му – в Калгари. Нордкът първоначално признава 5 убийства, по-рано дори 9. Твърди, че е държал тялото на Уолтър 3 дни преди да го погребе. По-късно обаче се отказва от думите си и официално признава само едно престъпление. Аз убих Алвин Готие във фермата си на 2 февруари 1928 година. Не беше самозащита. Ще пледирам виновен по това обвинение утре в окръг Ривърсайд. През същия месец майка му признава, че тя е убила Уолтър Колинс и след това са заровили тялото в яма, където обикновено хвърляли мъртвите пилета. Осъдена е на доживотен затвор, но по-късно променя показанията си, твърдейки, че момчето не е било Уолтър. Процесът срещу Гордън започва през януари 1929 година. Той признава, че е имал интимни отношения с момчетата, защото ги обичал и дори намеква за връзка с майка си. Съдът го осъжда на смърт чрез обесване. Присъдата е изпълнена на 2 октомври 1930 година, но тя не носи утеха на никого. Малко преди екзекуцията Кристин Колинс успява да се срещне с него. Гордън й казва, че не е убил Уолтър. Кристин прекарва остатъка от живота си в надежда, че синът й е жив и ще се върне от дома. Умира в Лос-Анджелис на 75 годишна възраст. Дали Уолтър е бил жертва на изрода Гордън Нордкът или е останал жив, можем само да гадаем. А ако днес потърсим град Уайнвил на картата, няма да го намерим. До 1930 година той е съществувал, но жителите му били толкова ужасени от престъпленията, че променили името му на Мира Лома.